аз точно да ви... И днес ще играем Агарио. И почвам от Дръвосък. Пак нямам фан вник. И пак на Вендикам мога да сме само по 10 минути, но другите клипове на Агарио ще правя по рече, не знам, просто ще си играе. Другите клипове на Агарио ще ги снимам с камтазията, но първо трябва да си взема в шофта цел. Това няма да стане скоро, ще стане към право на седмица. Шкофа? Не, ето много бързо. Майко! И така. Фак. Аз стига, бе. Този клип, който ми дадете, ще е само 10 минути. От това мисля да поиграя малко, да спра какво напада да поиграя, докато... Нали, да играя докато не станат големи и после пак да попусна. И да разходят, че се върнахме. И както гледате, аз съм най-малък от всички тук и всички ме гонят мен. И до сега бягах, умрях един път, нали, взелха ме и сега пак почнах. И тези всички се опитват да ме хванат, защото има едни много големи. Няма спра. Не! Малки са от мен! Не! Ай! Изпуснам толкова... Отказ! Не! Защо всички ме гонят? Бягай! Какво става тук, бе? Ще я гонят дами. Нямам под тях. Чедай, мокри са от мене. Ти толкова бърз. Скарай се. Поскарай се. Не. Майко! Избягах. Не съм. Избягах. По-голямо с екрана. Не, ще ми е хванат. Не, отказаха се. Не да преклещвайте. Ще избягам. Бързо. Не, вишката ми. То ще го хвана. Ще го взема. Не, няма. Казвам. Остана по-малък. Опа. Ето как се прави това да стана двоен. Така явно се бяга. Но защо сега го направих и... Добре, ще се върна, когато малко се огледам. Добре, хора, умрях. Както винаги, пак ще почвам явно от малък. Няма смисъл спирам клипа, защото винаги ще умирам и така. По-интересно е да гледате какво правя. Той е по-голям от мен и го. Как съм? По-бърз съм. Раят. Аз съм с Раят. Ще съм по-голям от тебе. Излох се. Разкарай се. Бе. Какво става тук, бе? Това колко се размисля. Това беше огромен. Това беше колко беше колкото екрана. Малко, не! Защо ми го изяде? Той ще фана. Май си човека, ма пак ще фана. Не, защо ми ги ядеш? Скарай се тука. Скарай се. Тебе те фаща. Изядох това. За първи път съм толкова голям. Чакай. Ето. Първи става по-малък, за да избягам. Иначе няма как. Какво? Не.
чакай. Ще опитам това да го взема, мама няма да се ще не гледам под мен и даже по-голямо ще ме изяде, като го гледам вече не под мен. Що го гона? Ще ставам по-голям. Ставам по-голям. Ей! Избягах им. Избягах им. Ще трябва да намеря някой малък. Трябва да намеря някой малък, да го взема да се огранича по-бързо. Защото съм един от най-големите. То се отказа на гони. Много е бълно. Сега усещам, че тук ще ме среща някакво голям. А, да, ето там е. О! Гати бързака. Да! Ще вземам. Не, стъгна го. Аз ще го вземам. Моля. Не! Как така? Защо? Защо на мен? Тък остана голям, майко! Атака! Шугах съм. Тък остана голям и той се появи и ми провери всичко. Като да. Колко съм бърз. Така, съм по-добре. Остана голям. По-малък ще в мен. Вкусно. Остане колко в мен. Заби, не, заби, не! Майко! Майко! Ей! Ей! Защо? Логи! Yes! Избягах ми, към си някой малко. И да ми се предя. Не знам. Рекорда ми 34. 36. Не рекорд. Това не е рекорд, да бърка. Добре, трябва да стана. Искам да стана на 100. Вкусно. Как ти бърза. Така, отива там. Нещо така. Не. Добре. Пресеяно. Пет. 70. Почти съм на 100. 50. 96. 100. Точно 100. Вече не. Добре, сега ще боря за 200. Колко е? Бавен. Не че аз съм на един от най-бързите. Така, след така. 156, почти съм 200. Стига бе, как така бе? Тъпо ще да стана 200. Добре, хора, мисълто е клип да спра тук и ще снимам още клипове на Гарио, само да ми донесат слушалките цело. И така, от мен е чао!